Хубаво. Ногти за лак, дълготраен, утре блестящ. Ногтираш лак. Било стръка. Чакай. Начупване срещу устойчив ногти. Начупване срещу устойчив ногти за лак, дълготраен, ексклюзивен. Боже Господи. Извики, спокойно. 7,5 грама завършихме сравнимата пудра компактна, прозрачна и мека. И е мека. Боже. Какво ли правиш, бе? Душа? Моля, видео ли правиш? Покритие драматично... Не, драматитие по... Покритие по-драматично, зачетка без и нанасяте, да можете. Покритие зачетка. И нанасяте ги можете. Блясък фин за клепачите върху, нанесете и движения въртеливи с перлите на отгоре. Перли блестящи и матови съдържа бурканчето. Зеле. Така. Грама 0,4 устни за гланд. Очи за сенки. Бил мъжа. Чертица. Очи за сенки, чепчица, апликатор двойн, включва кожата. Натен всеки за подходящи. Класически време по всяко погрима на коригиране и пътуване за подходящата палитра дискретно.